искаме да вярваме, че от негативите ние може да извлечем някакви позитиви. Ако не друго, вглеждане в себе си и малко повече философски поглед над живота. Русия, 27,800 трудност, 850 изпълнение, 35,950 изненадата до момента, Азербайджан води на втора позиция, Беларус. Утре Русия ще... ги изпревариха с 20, ако не бъркам. Точно така, да. 35,950 всъщност е Русия, Беларус идва на трето място. И сега виждаме нашият отбор с капитанката Симона начело. А сега поддържаме националният отбор Стефани, на България, Лисуелна, Тим Бългерия. Каквото и да кажем за тези момичета, ще бъде малко. Да допълним състава. Лаура и Ерика виждаме отзад. Весела Димитрова, старши треньор, Михаела Маевска, помощник треньор. Съчетанието по музика на Елица и Стунджи, този хит от Евровизия 2007, мнозина от вас вече познават. Световни шампионки на обръчи от София 2018 година. Един уникален отбор. С Елена Бинева, те нахлуха като ураган на световния шампионат в Песаро 2017 година, когато целият свят очакваше, че България ще тръгне по мълнището след успеха и бронзовите медали на българките в Рио-де-Жанейро предишната година. Весела Димитрова тихо и полека
извая своите войничета. Ако трябва да я цитирам дословно, преди 2-3 дни тя ми каза, не, те въобще не са талантливи, те са изработени. Бих искала всеки един от вас да може да натникне в тренировъчната зала. Там се усеща енергията, която не може да се почувства тук, на състезателния терен, и то през стъклото на екраните. Този отбор е действително уникален, ако щете, и заради тази неблагоприятна своя съдба. Година и половина близо в застой, тренировки по домовете и след това постепенно в гимнастическата зала. За един ансамбъл това е просто абсурдно. Тези момичета, предполагам, вие познавате добре с великолепната серия на BTV, различните пет. Елена Бинева започна с този състав, на нейно място по-късно дойде Ерика Захирова. Стават японките. И така българките повеждат в класирането след първия ден в надпреварата на ансамблите 44-150. Един рекорден резултат за художествената гимнастика до днес. Япония с 37,700. Азербайджан остава на трета позиция с 37,45. Надяваме се много, че нашите момичета ще покажат своето ново съчетание по музика из балета Спартак с обръчи и бухалки и утре. Той е, бих казала, още една идея по-рисковано. И както ви казах, ансамбъла не е за хора с слаби нерви. Нито да играят в него.